ще определите вие нейно величество публиката. Наградата ще бъде, моля нашето момиче да е донесе, но тя е предоставена от кмет на район Тракия, господин Славчо Атанасов. Почините пъти наши днешни хуре. Благодаря вече. И сега първи на сцената ще извикам един величествен мъж, израснал в още по-величествена планина. Страховитият Комита от Македония. Развивачът на женски сърца.
представене и сепак майсторът на тракийският макам Чурбаджията от Пловдив. Като на горещено желязо. Спокойно, не е земетресение. След малко на сцената ще се появи майсторът на танца от житницата на България Добруджа. Thank you.
Thank you.
аз някакви опити ще ги отведа на едно място, което може би много от вас не познават. Това е земята, която ражда стръковете на живота. Земята, от която се прави най-вкусният мек и ухаещ хляб. Don't
Земя, сърмат на рози и вино. Земя, в която щастието на човек е пълно. Thank you.
дами и господа, Албена Вескова! Любомир Петров! Солистите на националната опера и балет Веса Антонова, Ивелина Николова и Теодор Муденичаров. Кастрадьорска група Алфа София.
Вие гледахте спектакълът Албен. Музика и аранжимент Иван Кирише. Музика на надиграването Цветан Цветков. Дизайнер на костюмите на Албена Вескова Цено Бутов. Художник на костюмите Жени Рангелова. Осветление Любомир Попов. Специални ефекти Гери Пушека. Със специалното участие на фолклорен танцов ансамбъл Иглика и Общински детски комплекс Пловдив. Съпроводители Венцислава Еленска и Димитър Петров. Сценарии, хореография и режисура Христо Димитров. Спектакълът е финансиран от Ян и Елена Андерсен. Да се обърна към вас, защото страшно много обичам този град, страшно много обичам тази публика, най-добрата публика в България. Само да бяхме ли това? Всеки един от нас е свързан с град Пловдив. Вие знаете много добре. Тук половината ли са пловдивчани, или са завършили в Пловдив, или в момента учат в Пловдив. Ако не беше Пловдив, нямаше да го има само България. Ако не сме ти са Ян и Елена, аз